там пици ще ядеме. И това е. Ходихме след обяд до Еди и Джоан. Всичките. Пихме чай и се прибрахме. И Ян продължи с това, пък ние с Михайлата правиме пици. Миши, Десислава за Евровизия участва. Коя Десислава? Десислава, да. Не мога да я чуя, ама... Тя ще я намери в YouTube, няма страшно. Ама той избрана ли е вече песента или сега са състезават? Тази вечер е последния концерт. Тая вечер трябва да изберат кой ще участва. Да. Тя и Софито май направи песен за Евровизия. Коя? Софи Маринова. О, да. Всъщност Софито дори най-много я хваля. Да. Че нали? Тъс вечер ли ще се реши? Да. Това е последното. Ще видим в интернет. Ще видим после в интернет. Какъв е бил резултата, да? Never in my life do I ever want to eat sushi off a hairy man's chest ever again. Една вече спря да вали, утре чакаме да пише слънце. Какво е валяло? Дъжд или сняг? Аз казвах на майка ти как всичко беше поделяло. Те ли бе? Наистина ли беше поделяло? Защо отворя яйцата, ма? Не трябваше ли? Не. Просто и те, защото ми се отваряха. Какво отвори? Ими една кутийка тук. Една кутийка тук с едни сладки работи и той Ян като ги види отворени, познай как ще им прости. Не са отворени. И сега ще ги залепя с лепило. Останало 7 часа, бе. Тя продължава да боледува. Кой? Никита. Тъй ли? Тя пък от какво е болна? Явно третата сливица. Днеска баща е трябвало да я води на лекара, но много лошо времето. Сутринта много катастрофирали коли по пътищата. Защото много подледено и отгоре като пада. Снега и те губят ориентация. Шофьорите, къде какво е. Ами рекох да ви кажа лека нощ и... Ето ги! Да гледам серва. Добре. Отпеда ти ви. Ми рекламата на тези шоколадовите яйца, дето ги отворих. Те са много яки, защото са вънка са шоколадови, а пък вътре наистина се едно истинско яйце. Имат бял крем и по средата жълтичко. Да, много са готини. Трябва да я пратим за Великден. Да, трябва да я пратим за Великден. Малко яйчета. Зависи колко са тежки. 117 грама. Вместо да й пращаме картички и такива неща, може да изпратиме яйца, да раздадеш от нас яйца. Да, много яйца. Виж каква блестяща идея. И е моя отново, разбира се. Вижда майка ми каква кукурига си има. Айде, лека нощ. Лека нощ, сладки сънища. Ясно сънища. Чао, до утре. До утре. И утре пак рано ще ставаш. Да, трябва. Аз не, аз ще ставам. И ти ще ставаш, не се прави. Обърках се, помисли си, че събота утре. Айде. Чао. Лека нощ. A Mother's Day card from Moonpig. It's a bit different. Like all our cards, you can personalise it online with their name and your words. Order by 2 PM and your card can be posted that same day. This Mother's Day,
make sure it's a Moonpig moment. And now, when you buy flowers for £30 or more, get your card free. Moonpig.com. The authentic taste of Italy is here for you.